Здравейте, YouTube! Аз съм Кридел 2. Тук до мен е България Про и сега ще снимаме на Майнкрафт. Така, сега аз не мога да намеря една тъпакирка. Както и да е, сега ще ви разведа и спална. Пак си грозни. Не псувай зрителите, бе. Не, бе, те всички са заобиколили и не мога да се логна в акаунта. Ако логна, директно съм си умрял. С кои работи ли си? Цял диамантен сет. САЩ. Хора, това не го гледайте. Аз само използвам за... Така. И сега да почваме. Нали, това е. Сега самия спаун. Ето, то си пише. Спауна ще е временно. Ще е временен спаун. Много е така скромничък, хубав. Не е като примерно някакви бахти огромници. Е така готина. Сега да ви изведа да кажа таки. Човек за малко малдано. Опа, админа псува. Както и да. Къде го виж? Виж какво пише. Сега, да едим, да ви разведе всички ларпови. Сега, първа е ларп чест. Чест. Така. И че кога имаше, бе? 22. Да, защото ти списай сега. Ето тук намерите често. Сега... Имек 10. Сега това ви го показвам, защото, нали, за това сега в момента съм сложил хака, да ви разведе с ларповете, които са затворени. Да, това го видяхме. Сега отиваме на ларп джамп. Нали, съответно, като ларповете са затворени, аз тук ще ви го показвам. Ето го джампа. Но човек как годен това не може да удари, това ще бъде учи. И така, който го мине, се печели нещо, бахти якото. Аз ще спром да го мина. Лади да те уви. Човек, аз съм с някаква ръчичка, той не може да удря пазво. Добре, мъкни. Сега ще идем на Warp Food. Не знам, сега като спръкли път ще добавя и админа да си говорим. Така. Също ще ви кажа, че има евент в 22 часа. Който иска да идва. Евентите са супер хубави. Не, аз съм ги правил. И така. Нали... тук сега да си взема малко вълна. Човек страхва да си логна в акаунта. Той ще може, ако го логнеш, ще го бия. Кого логнеш и? Ако си логна в акаунта, ще го бия, но има още двама диаманти, но те ще ме направи. Да, ларпо, така. Дали си види? Не знам. След това да видите ларпен и още 2-3 ларпа и приключваме с клипа. Така. Ето ви ларпен, само да имам нашето виждане. Така. Ето тя сега ще ме разведа из него. Ето тук така. Който иска. Той е, нали, пак мъничък и той е много островчим. Нали, пак така бивам. Ларпенда.
На LARP ранг са най-важното, защото някой от вас, ако иска да си купува ранг, ето ви. Сега, ютубър. Този ранг се взима, ако имате 100 гледания в 100 реалния гледания в YouTube или 100 абоната. Така. Fire Hero. Цена на ранка 6 лева. Fire Legend. Цена на ранка 6 лева. Fire Good. Цена на ранка 6 лева. Fire Titan. Цена на ранка 7,50. Така. Така няма нищо. Значи, Fire Titan. Eat. Bug. Feed. Repair. Kit Titan. Invisi. И това са. Kit Fire Good. Къде? Sorry. Eat, Kit Good, Hat, Invisi, Hell. Мукти! Fire Legend, Hat, Invisi, Ender Chest, Hell, Kit Legend. Така. Fire Hero, Eat, Invisi, Hell, Kit Hero. YouTuber. Invisi, Ender Chest, Hell, Eat, Head. Така. Важно преди да пратите SMS от вашия телефон, потърсете ни на Skype, PvP Firegood. Така. PvP Item. Мудни! Ако искате да си вземете силни айтеми за битка, Full Armor Set плюс меч и 64 бедрок струва 4,70. Ако искате просто да си сложите защита на къщата, отидете на LARP Faction и там пише как да си защитите къщата. Така. И това бяха ранковете. Сега аз мисля да спирам този клип и чао YouTube, аз бях Кридил 2, вие бяхте моите добри хора и айде, чакай да взема айтеми. И айде, чао!